Здравейте, аз съм Георги и държа в ръце много сериозен кандидат за хегемон в класа на 10,1 инчовите луксозни таблети. Samsung Galaxy Note 10.1, издание 2014 или по-популярен като Edition 2014 е категорично такъв. Макар да имам своите лични съображения в някои аспекти, то трябва да си призная, че достоинствата му съвсем не са малко и конкурентите в класа има от какво да се притесняват. Note 10.1 носи в себе си чара и мощта на Galaxy Note 3, но облечен в 10-инчова функционалност. Духа на Note моделите Samsung са постигнали впечатляваща приемственост и синхрон с флагмана си при смартфоните Galaxy Note 3. Елегантният сребрист кант отстрани в комбинация с десена на гърба, наподобяващ кожено покритие, е доказателство за това. Корпусът отново е пластмасов, но ни въвежда в категорията на лукс и изискаността. Конструкцията е запазила отличен баланс между тегло и размери, което веднага ще ви направи впечатление. Бутоните и портовете са разположени типично за моделите на Galaxy, предвидени за хоризонтално ползване като приоритет, което означава, че ще трябва да търсите бутоните за звука и включване на по-различно място от стандартните предложения на други марки. Дисплеят със своите 10,1 инча е повече от привлекателен. Крие 2560 по 1800 пиксела, които гарантират 299 пиксела на инч при този формат, за да се радваме на така нареченото ретина качество, при което пикселите на дисплея са незабележими с човешко око или поне не от определено разстояние. В случая тестовете на Симеон Николов и Крум Николов показват, че това са около 30 см, което е нормално разстояние за работа с таблет като относителен минимум. Аз нямам никакви забележки по самия дисплей, стилусът в комплекта се движи една идея по-плътно по него, така ми се струва, че е доближен ефекта, при който се търси симулация на хартия при използване на самия стилус, който пък има вече добре познатите функционалности със своя Air Command, сваляне на картинки от екрана, тяхното обработване, започване на нова бележка и така нататък. Наистина си струва да бъдат разучени по-обстойно всички тези опции, за да са ви от помощ в ежедневието. Хардуерът винаги е бил силно оръжие на устройството от висок клас на корейския производител. Exynos процесорът дълго беше недостъпен за европейския потребител, поне в смартфоните, но ето че сега е на лице в пълния си блясък. Комбинацията от 8 ядрена производителност и енергийна ефективност, която носят, правят таблета абсолютен фаворит в ценовия си клас. Подробни негови тестове ще намерите в News Tablet BG в нашето ревю. Без детайлите по бенчмарковете мога да кажа, че се забавлявах безпроблемно с всякакви мобилни игри, без да се притеснявам от забавения и лаг. В добавка таблетът предлага и 3 ГБ RAM, което пък ми се струва екзотика при всички останали производители до момента. Така броят на стартираните едновременно приложения още повече започва да се губи като фактор за производителността. Тестваната от нас версия беше с 16 ГБ памет за данни, която традиционно е разширима с слот за карта памет. Налични са инфрачервен порт и микро USB, но и версии на таблета с слот за мобилен интернет, дори 4G LTE свързаност. Видеото, макар от производител на по-бюджетни решения, тук изпъква с мощната серия Mali 628, която категорично беше в челни позиции на проведените от нас тестове и на моменти изпреварваше именити конкуренти като iPad Air, да кажем. Софтуерът при Samsung винаги съм приемал с смесени чувства. Като почитател на чисти Android, който в случая е 4.3 Jelly Bean, трудно възприемам графичните промени, които корейците налагат. На моменти откровено се обърквам и усещам, че губя пътя до приложения и опции, които иначе намирам за секунди. Заедно с това шарените и малко претрупани на моменти менюта и икони силно контрастират с иначе изчистения и много елегантен, някак зряло изглеждащ дизайн. Все пак може би това е въпрос на мое лично усещане и свикване и критиката ми най-вероятно може да се пренебрегне. От друга страна е положително наличието на множество допълнителен софтуер, гласовият асистент, всички смарт функции, преводача, това, което се появява още от Galaxy S4 като смарт функционалност, от контрол на екрана с очи до управление с жестове. Традиционно харесвам много оформлението на клавиатурата, но ме подразни фактът, че не е предвидена опция за писане на фонетична кирилица, единствено BDS вариантът, с който трябваше да свиквам. Разбира се, инсталирането на допълнителни клавиатури е вариант, но тогава се губи удобната подредба на Samsung. Камерата на гърба е 8 мегапиксела и е с отлично качество, което определено е на средно ниво за таблет. Тук отново очаквайте засипване с куп софтуерни бонуси, които не знам доколко ще ви свършат работа, но да кажем, че може да искате да проявите творчество. Батерията, която е с приличен заряд от 8220 мАч, се представи на ниво, но все пак ни се струваше, че може да бъде и малко по-издръжлива. Над 8 часа при сърфиране в интернет не е никак лош показател, но все пак ще ви препоръчам да прочетете тестовете от ревюто ни за по-точни цифри и нашето мнение. Като цяло Samsung Galaxy Note 10.1 без никакво съмнение е великолепно устройство. Предлага всичко, което се очаква от таблетите в този клас.
С него Samsung успява да поддържа дишаща във врата на iPad Android алтернатива. Определено това е едно от първите ми предложения при избор на висококласен Android таблет, особено ако сте фен на марката или искате нещо по-добро от сегашния си таблет. И ако споменатите мои чудновати забележки не ви правят впечатление, то е много вероятно да сте изключително доволни от това 10,1 инчово изкушение. Благодаря ви, че бяхте с мен. Повече за таблета на news.tablet.bg. Чао!